седмица има ли нещо? Здравейте, приятели! Аз съм Алки. В Майнкрафт се казвам CraftyBoss. Така ми е профил кръсен. До мен е приятелят ми Румен. Румен е ела бързо. Така, днес ще играем Shadow Fight 2. И стига са гаки в леглото, бе. Свали си краката. Така, почваме да играем. Ето къде сме. Почваме да я цъкаме. Съжалявам, че не е от началото. Просто се наложи. Просто се наложи да я снимам от сега. А тя как ли? Какво ти има? Ненормалник. Сега ще се връща. Така, да започваме да се бием. Ало, ти в другата стая, бе! Крачко такава. Аре, глей. Ако се каша с целия клип, по-добре са май. Стига. Боже, прави се на маймун. Излага са в YouTube, момче. Сега да го пускаш в YouTube. Ами да, го пускам. Кой го пуска? Да, го пусна. Ако искаш да видиш канала и се абонирай навече. Не. Що е? Абонирам за... Сякаш да се абонирам за това. Момчук. Имаме един приятел момчил. Момчина излавам в YouTube. И измислям нов прякор. Момчил Чикил. Момчилчо Чикилчо. Какво става, моето момче? Ако се гледаш това клип, ти си пълна ответка. Пълна... Да ме казвам. Свали си краката, бе. Трепко. Той е навлек. Сега се подиграваме на нещото и почваме да си играем. Абонирайте се за мен, харесвайте клипа. Аз много се старая да правя клипове. Казвам го за сотен път. Но някои глупаци не ме слушат, ОНГ. О, ето, Момчил Илиев. Глед, почна са. Това ми пише някакви съобщения. После ще ги чуем, ето, писал ми. Гледайте. Ето, Не пише. аре, стигай! Значи, ние сме в стаята на Алки и той ни пише. Аз като се прибера, ти ще изчезнеш. Да се скарахме. Той играе League of Legends и Румен също играе League of Legends. Румене, ако искаш Йоан Клинчев, един мой много добър приятел, да ти направи профил, за да може да снимаш на League of Legends. Не, прекалено съм некадърен. Гледай. Ти си много скромно, момче. Така, пичове, после го... Бип! Извинете, аз инжирам. Съм като някакви... Бип! За да казвам чувни. Като бип! Това беше... Мамка ти да е. Всяка ръка има бип. Аз съм на 9 години и съм снимам клипове. Искам да пожелам огромен успех. От репки, които са хейтери, ми харесват всички клипове, смазал съм ги просто. Аз тренирам самбо и право съм ги смазал. Някакви трепки къде... Ние двамата тренираме самбо вече от почти 2 месеца. Някакви трепки, ако пишат някакви грозни коментари, например, аз съм бебе, аз съм направил много хубави клипове, някакви хейтери, да ми се правят на много големи, ще ми да не казвам просто. Бип! Съкратено от
Да не кажа. Да. Аз си рога на гръцки, аз съм от Гърция. Името ми е Алки. Алки Вяги Димитров, Ставриди цялото име. 3 години съм бил в Гърция, ама съм забрал гръцкия език. Изгледа, че съм византиец, защото гърците са били византийци. Моите предци, макар и сега няма да излагаме клипа с история и работи. Факт. Преди много време. И говори по-силно, че никой няма да чуе. Да. Защото със сигурност никой не иска клип да чува за математики, български, мен зубари. И това заряно се е потрошило, не знам какво му има. Скъса. Ируне, свали краката, човек, 100 пъти ти го казах, но ти не му слушаш. Какво правиш, бе? Така, както виждате, тенис са ми заключени. Трето, кое е трето? Не съм го отключил, както виждаш. Мине, виж. Накрая ще кажеш, че това съм отключил. Добре. Тук май края на играта. Тук е един грозен Сигурен? Да. Човек, колко стана? 6 долара, 6 минути. Аз мисля да се побия на по-старите слабаци. По-накъдърни. Да. На първата страница, къде не ми хвърля шуеке. И я гледайте какво става с урежица. Идем и направо по... Не знам, много кръв им взимам просто с тези оръжия. Така, пак да се подиграваме на момчил Чикил и си накадърник. Той е висок, мургав и с очила. Очевидно. Да. Може да ви го покажа на фейсбука. Ето сега. Ще спра. Ето това е момчил Илиев. Чакайте да видим какво ни пише. Да се смеем до дупка. Не, няма да се смеем. Ето някакви гадни коментари. Ето това съм аз. Ето този по-бузестия. Ето този. Сега. Чакайте само. Ето този. Това е един мой приятел от училище. Казва се Илия, прякора ми е Филия. А тук беше Илан Клинчев с снимката на питката. Но специални поздрави за него, той е голям геймър и голям хакер. И малко гейша. Но внимавайте, че ако чуе този клип, ще унищожи всеки. Не му го показвай. Той е зубъра. Зуб. Аре, гледай от това нещастник, не мога да удара 20 години. Бе! Парцал мръсен долен. Биго! Бой! Аре, гледай го е та гейша мръсна долна. Той става Илан. Аре, сега не го виждаш, сериозно казвам. Приятел ми е. Обаче на теб не ти е приятел, не знаеш какво трябва да го обиждаш. Да бъдем съпричастни към хората, а не към момчета. момчета. И е приятел, но обижда. Еми какво? Той е малко луд. Илан не е ли? Да. Това тук вече си прав. Спираме да обиждаме, само да кажа, че го бия. Този на играта. Утре мисля да изкорма някой на име. Имаме един Симон в училището циганин. Да му бип майката. Представя си, че е на 20 години. Не, той е един много древен гаден циганин, как съм мазни като някакъв бип. Това е цензуриран. И госпожата, значи
събира родителите ми на родителска среща и казва на мама: Румен е много добре момче, но види ли циганче, веднага започва да му скача върху раницата. До мен е Румен Саинов. Румен Саинов, баща му се казва Румен, за тези, които са тъпи и не знаят какво е през име. Баща на име. И той удари право в читалчето, в пеперутката. Мамо, ако слушаш това, не бях аз, това го говори Румен. Там играем. Колко време е клипа? Защото ако го надвиша над 15 минути, няма може да качи. Не знам защо ще питам Йоан да ми го прави да снимам по 20 или по повече. Или по 1 час. Така. Най-често ще снимам, не знам, по 20 минути най-много. Да се къпи вижда. Пичуе. И аз съм много добър геймер. А Йоан е геймър. Геймър. Той е геймър. Сега разбрахте ли? Смисъл на тази дума. Не, аз не съм геймър, аз съм пич. Не, Йоан е гейзер. Не, Йоан е пич. А знаете ли какво значи пич? Публично изнасилен човек. П значи публично. И значи изнасилен. И Ч значи човек. Пич. Пич от Марокко. Публично изнасилен човек от Марокко. Демо музика пич. Това нормално ли е? Той го казва в добрия смисъл. Той не знае какво значи лошия смисъл на думата пич. И той добре да не знае. Така че ако някой враг, например, да кажем, само ви обижда и вие му кажете пич и той няма да разбере какво е. Няма да разбере какво е точно, какво имате предвид. И обикаляйте около него и му викайте пич. Ти си пич от Марокко, е така му кажете, ако някой ви обижда. Аз мисля, това е края на епизода. Сега какво се е разделял. Нашата котка, имам си котка и някой клип. Не знам, ще ви покажа някой път на снимка. И довиждане, приятели, това беше всичко от клипа. До скоро!